Преди година и половина нашия институт се включи в една инициатива, наречена AgroHub BG, в която влизат партньори с различен профил. Имаме 3 научни организации, консултантски фирми, 3 технологични фирми. Всички работим за едно по-модерно, по-прецизно земеделие, нека да го кажем, земеделието на бъдещето. Включвайки се в тази инициатива AgroHub BG, ние станахме един национален демоцентър, в който се демонстрират технологии за прецизно земеделие. Идеята да изберем това съоръжение е, че технологиите, които в момента предлагат наши български фирми, разработени тук, произведени тук, е, че те могат да бъдат инсталирани буквално навсякъде. Не е нужно да е в една супермодерна оранжерия, където всичко работи. В момента с приемането на тази технология, на ондотехнологията, тази оранжерия отговаря пълно на изискванията за прецизно напояване и прецизно внасяне на торовете, прецизно хранене. Има някои инсталации за контрол на климата, тук обаче изискваше една по-голяма инвестиция да се подменят разни части, за да може да се управляват проветрителите и да може с контрол на проветрителите, отваряне и затваряне, до някъде да се контролират температурата вътре в оранжерията. Много добре управляваме обаче поливането и храненето на растенията. Много добре регистрираме и отчитаме условията на околната среда, каква е температурата на въздуха, каква е влажността в почвата, какви са показателите на почвата, влажност, температура, съдържание на разтворими соли. Нашата система, тя е на българската компания Ондо, сигурно вече научихте. Всичко е създадено в България, българско нещо, не е чуждо, не е внесено. Това е един хранителен възел. Той не е много типичен, защото обикновено хранителният възел, ако сте виждали хидропоника, се състои от вана А, вана Б и една вана за киселини. Ние тук сме добавили още една вана. Киселините ни са там зад вратата, не знам дали обърнахте внимание. Това го направихме така, защото тук извеждаме научни опити, имаме нужда в всяка една оранжерия условията да са различни и да можем независимо от другата да турим. В едно стопанство обикновено този хранителен възел, съставен от една или две или три вани, захранва декари, десетки, да ни кажа стотици декари. Тази година сме направили във всяка една вана има рецепта за хранене на съответната култура. Виждате, тук сме написали домати, тук какво е пипер ли? Пипер и там са краставиците. Рецептите за торене на трите култури са на 3 различни фирми. Ако се обърнете отзад, виждате таблата. Краставиците се торят по схема и с торове продукти на KVC Agro на Яра. Пипера сме с продукти на Green Ground и доматите са с схемата на Asbu Agro. Те ще фитоферт. Този хранителен възел е направен да храни също и една външна част от 5 декара, която в момента се подготвя за засаждане. Там ще отглеждаме домати, пипер, имаме традиционни култури и така нататък.